Каквото и да правиш, трябва да го правиш красиво, дори да е безумие. Жан-Жак Русо. Това е безумно шоу. Здравейте! Добре дошли в поредният лов за интересни представители на фауната в предаването Градски животни. Днес ще ви разкажа за един от най-разпространените видове в софийските джунгли – Turista sapiens. Между другото, ето и една малка група от тях. Turista sapiens винаги се движат в групи. Те доста често обръщат вниманието си в една и съща посока. Някой може да си помисли, че те са уплашени, но има предположение, че те така си търсят нов дом. Обикновенно може да забележим, че Turista sapiens доста често носят различни неща със себе си. Винаги имат закачени на врата някакви като че ли амулети, които много често използват. Според учените, така те се опитват да намерят нов дом. Да привикаш Turista sapiens е много лесно. Имат нещо общо в това отношение с гълъбите. Сега ще ви покажа как това става. При помощта на магнитчета. И сега чакаме. Ето, вижте. Turista sapiens съвсем спокойно може да се наблюдават. Те не представляват абсолютно никаква опасност. И също така те не представляват никаква ценност. Но обаче носят много ценни неща в себе си или в чантата си, която е на гърба. И главното е, че съвсем спокойно може да си вземем някой артефакт. С вас бяха Градски животни. До нови срещи! Здравейте, аз съм Роман Михайлов. Аз съм Максим Тотев. Ето и безумните новини от последния месец. Главният архитект на София, Петър Диков, подаде оставка. Кой ли сега ще прави София по-хубава? Улиците в София ще се мият всеки месец от до година. Само преди миенето ще трябва да сложат и асфалт. Волен Сидоров се опита да влезе в надвис, но приемната комисия не се впечатли от актьорския му талант. А сега с коментар относно местните избори, нашият политически кореспондент Чалгина. Ти гласувай за мен, нали съм в твой плен, ще бъда аз твой кмет, мен ни кара напред. Здравейте, Чалгина. Здравейте, мой бъдещ гласоподавател. Вие наистина ли сте кандидат за кмет на село Медникарово? Да, аз съм кандидат за кмет, даже имам страхотен предизборен плакат, ето сега ще ви го покажа. Да, наистина плакат е уникален. Може ли да ни кажете малко коя партия представлявате? Аз съм независим кандидат. Ние с моята куче Демокрация сме решили, че ще направим селото независимо. Тоест вие искате да се отделите от България? Не, аз да не съм от ДСП. Нашата главна цел е да развиеме поп-фолк музиката в селото, като ежегодно, нали, всяка година правиме такива поп-фолк концерти. Освен това ще преместиме къщата на Big Brother в селото, за да бъде на чист въздух. Да, това ще направи икономиката на Медникарово много силна. Само един съжалявам, Миличе, аз ще трябва да тръгвам, защото имам дебат с моят конкурент. Когато печеля аз, печелиш и ти, ще изпаднат в екстаз медникаровци. Благодарим ти, Чалгина. Прекрасно мнение. Да. Хакери обявиха война на ИДИЛ и блокираха около 6000 профила в Twitter.
Какво ли поства Иди в Twitter профилите? Сгубих първата си бомба. Пише го с лявата ръка, защото дясната вече я няма. Или майка ми подари първия ми автомат. Точно така. В Беларус пиян шофьор блъсна пиян мъж, който возеше в открадната детска количка пияната си приятелка. Кой каза, че живота не може да бъде весел? А сега включваме нашата колежка Диана Тенева със специален репортаж. Здравейте, аз съм Диана Тенева и днес се намираме в заведението, където работи най-добрият сервитьор на годината – Динко Крабов. Разбира се, след като той получи такъв сериозен приз, съвсем нормално е Динко да е доста заед. Но ето го той идва. Здравейте, Динко! Да, кажи. Исках да ви попитам, как се чувствате след като спечелихте приза най-добрият сервитьор на годината? Нещо друго. За сега е само това. Виждаме, че Динко е доста заед. Надявам се все пак, че ще може да ни отдели няколко минути. Разкажете как се чувствате след това постижение. Нямаше да съгласиш с днес. Смарта на обява е 4. Да, много съм щастлив от тази награда. Май си го изпазаря. Много съм щастлив. И даже отговориш, че да го спечелих и ще нося с гордост през следващата година. Извинете, може ли да поръчам? Абе, не виждаш ли, че съм заед, бе? Ходи до кухнята се поръчаш. Много стегнат. Виждате какво е? Клиентите нямат никакво възпитание и етикет. Извинете, може ли един пепелник? Заед. Да ги има по 4 поръчки. Да ги знаеш мисля. Силна ли беше конкуренцията тази година в Има сервитьорство? два под 3000, всичко. Конкуренцията е силна, но с повече постоянство, гъс и работа Специално модел може да постигнеш много и да спечелиш. Чудесно, чудесни думи. Извинете, може ли сметката? 29,50. Ама ние поръчахме само 2 шопски салати. И бакшиша е включен. Ама Няма, пречите на клиентите. Ако не плащат, ще извикам полиция. Виждам, че съвсем заслужено сте получили това звание сервитьор на годината. Пожелаваме ви успех и през следващите месеци, да отново да спечелите. С вас беше Диана Тенева. Колеги, Сметката ви е 5,20 с бакшиша 6 лева. аз не съм поръчала нищо. Вземате ми интервю. Благодарим ти, Диана. Чарли Шин обяви, че е платил около $1,5 за да скрие информация, че е болен от СПИН. Да беше дошъл при нас, да ни даде тези пари. Ние щяхме да си мълчим и той ще да живее спокойно тук. Адел издаде третия си албум 25. Фабриките по производство на носни кърпички очакват многократно увеличение на продажбите си. Това бяха безумните новини от последния месец. До нови срещи! До нови срещи. Добре дошли, служители в офиса на Лошо Транс. Започва новия ден с нови изпитания. Това е новият ни колега Мартин, а това е най-добрият ни изпитител Сиси. Приятно. Тук при нас много спокойно. Решаваме проблемите с превозите бързо и лесно. Ще справиш. Бързо. Какво става, бе? Какво става с този транспорт? Писна ми вече! Къде е този камион? Къде? Добре, чакам. Марис, ти що нищо да правиш, бе? Но аз даже нямам компютър. Ти отчето първият ден ще ми се оправдаваш. Сядай тук бързо. И ето ти малко вземате да поразгледаш. Служители, време е за обяд. И не забравяйте да си предавате работата преди да излизате в почивка. Мартине, ако ни търсят... Ало, здравейте.
Той в момента не е в офиса, излезе за малко. Бъдете се на мобилния тук. Ало, чакай малко. Ало. Искам да номинирате Мартин за Чудесен обяд, аз просто съм възхитена. Много беше хубаво, просто много беше хубаво. Свине! Ти що не си отговоря на мейли? Загубих един клиент и 200 евро комисиона. Аз даже не знам кой Ма не ми контрирай, бе! Тук аз само мога контрирам. От първи ден ще ми се правиш така. Само аз контрирам и ще изпълнявате каквото ви кажа. Служители, днес беше тежък ден, но както винаги трябва да елиминираме един от вас. Какво? Сега ще помоля всеки един от вас да номинира някой от служителите ни. А който се откаже да номинира, ще мине детектор на лъжата, за да докаже своята лоялност към лошо транс. Ама вие сериозно ли? Пенчо, кого номинираш ти? Аз номинирам Мартин. Той не се сработва с колектива. Биг Бос ти благодари. Сестра ми, ти кого номинираш? Аз ще гласувам за Мартин, защото смятам, че той никога не помага и не проявява никаква инициатива. Биг Бос ти благодари. Мартине, ти нямаш право да номинираш. Ама вие тук сериозно ли камера има, бе? И така. Биг Бос казва, че ти, Мартин, трябва да напуснеш къщата, т.е. офисът в течение на 3 минути. Борсата те очаква. Знаеш къде е изхода. Ама това е някаква пълна лудица тук. Пенчо, сестра ми, вие продължавате успешно в лошо транс. Утре ни чака нов ден. Лека вечер. Лека вечер, Биг Бос.